Така, здравейте, приятели, това не знам, че коя част на подкастите. Така ще играем днеска, не знам какво е останало. В мен да качвам, да знам, че коя част е. Спра на големия ютубър тук. Ще играем възможно най-мангалското нещо на света. Знаете, че аз харесвам Quick Race-овете, никак не са лоши, обаче това е най-мангалската карта на света. Сигурно ще завърша просто. И това е майка ми, която говори, ще я убия след клипа с нож. Така, започваме. Така, копелета! Добре бе, ви сте вие бе, цигани мазни. Ето, приятели, казах ви, че това е възможно най-сарашката карта. И майка ми как ми досажда само. Казва ми, че ще убия след клипа. И казва, че съм смотан. Кучо, копеле! Така, за сега сме втори и тук даже не е почнала тъпата част. О, не. Какво каза, бе, копеле мазно? Е, тук мисля, че почва цигани. О, да. Ето тук се почва моето мъчение. Дори не мога да говоря като хората. Толкова мраза тая шива на кейк карт. Направих го и зампа, естествено. Вау, fuck sake, бич. Парашутчета мазни. Гей. Сатино и пуншите. Кучки. Абе, вижте, бахтите шатите. Майка ти! Видяхте ли, аз ви казах? Казах ви, че просто това е най-мангалското чудо на света. Мразя си живота. Добре бе, майка ви селашка мръсна. Баци, добре бе, кучки. Бах ти, само само мене ме целят. Виж го педераста. Аз съм трети, право. Fuck you! Намчак, fuck! Така, обиколка 2 от 3, мъчението ми почти свърши, ще завърша последен най-вероятно. Най-вероятно казвам, защото не се знае. Ева бе, секси! Сексапел! Да, топирам. Така, замразих някое. Което не е малък щит, това ще той е много добре. Полезно ще бъде. Защото ти е просто... И пак не го взех. Добре, защо се бутна там, мамка ти? О, да. Разбира се, защо ли не, майка ви мръсна е кучка. Както казах, съм много зле на тази карта, защото останалата част на играта съм тотално проде, нали? Така, този път ще вземем тук. И съм първи, можете ли да повярвате? Аз съм първи. Нещо ще стане най-вероятно. Ето, разбира се, пак мене да ме оцелят проститутката и майка. Мразя ги тия копелдаци, шибани гейски. И мене... Щит, защото съм нека хвати печелята. Така, първи сме, имаме доста голям преднина. Няма ако бия, това ще бъде нещо невероятно, майка ви мръсна! Бах ти селашката карта, бе, майко! Не знам дали другите се целят и само мене ме целят. Май само мене си ме... Добре, как?
трети. Ще завърша трети. Естествено, майка ви. Бей се, смешка. А си как са по-бързи от мен тия? Изобщо не ги знам. Хише не бе. Взех буста, буст. О, не, са един. Да, завършвам последен. Какво се прави аз тук? Добре, бе, майка ти! Естествено, най-полезното ще ми се падне на мене. Що ли пък? Аре бе, аре, дайте то шибан финиш раздjelе бе, мам. О, да. Тотално, нали, това трябваше се. Аре бе, майко мила. Имате ме глупе, я гледай. Успях! Така. Така. Това може би ще го правя следващия път. Това няма дори да го записвам. И така, това беше от мене. Айде, довиждане!